Здравейте! Днес има много задачи в центъра и най-бързият начин да се придвижиш от едно място до друго е с мотор. И реших да съчетая две неща. Първо да свърша задачите, за които съм си планирал и за които имам време. И второ, да ви покажа малко повече за това как се шофира в Москва, какви са спецификите, правилата, как шофират хората около мен, автомобили, мотоциклетисти. Така че надявам се да бъде интересно. Надясно излизаме на Новоришко шосе. Важна пътна артерия в Москва. Включва се в МКАД и нататък продължава в голям булевард за центъра. Тук на около 500 метра има бензиностанция на Лукойл. Кои са най-популярните бензиностанции в Русия? Лукойл, Газпром, Роснефт. А тук за хората, които се интересуваха как изглежда Макдоналдс, логото на Макдоналдс, това е Вкусни точка. Тук беше едно време магазин на Макдоналдс, сега е Вкусни точка. Голяма бензиностанция на Лукойл, дълго време и правеха ремонт. Добавили са възможност за самостоятелно плащане. Обикновено на автомобилите зареждат хората от бензиностанцията, но съм забелязал, че за мотоциклетистите не си правят труда. Цената на бензин 9,5, 65,60 рубли за литър. 20 литра, това мотор хваща 23. Какви мотори се карат в Русия? Общо взето големи. Над 1000 кубика със сигурност. Лукойл. Ето тук може да се плати без да се чака на касата. Обаче аз не си запомних на коя колонка. Тук разбира се имаме и карта за отстъпки. Не искам да ползвам карта сега, докато я намеря. Това е. Платихме много бързо, без да чакаме на опашка. Както и в България, хората на мотори се поздравяват тук в Русия. По Европа това не е много разпространено. Така, ето една типична ситуация за московска такава възлова артерия. Задръствания по всичките ленти. Там в ляво нещо правят ремонт.
Това е нещо типично. Ремонти се правят навсякъде и по всяко време. Интересното е, че задръстването продължава и нататък след ремонта. Как се реагира в тази ситуация? Обикновено аз минавам ето тук между лентите. Сега има няколко несписани правила. Мотоциклетистите се движат между най-крайната лява лента и следващата. Те, които са в най-крайната лява лента, те се леко търпат в ляво. Тези пък следващата леко вдясно. И така правят място за моторите. Спазва се от около 95% от водачите. Всъщност за това, ето тук, това Subaru, съвсем спокойно, аз тази ще му дам знак. Затова движението в Москва с мотор е най-бързото. Няма никакви задръствания за теб, движиш се между колите, е така в междурядието. По едно време се беше надигнал някакъв шум за това колко правилно е така да се движат мотористите. Никой не излезе с някаква ясна позиция, защото се оказа, че няма термин между редовете. Ето сега този ровър си кара в лявата част. Когато има възможност, също задминавам от дясно. В Русия се използва масово на 99,9% навигацията на Яндекс. Яндекс навигатор. Сравнявайки с Google, мога да кажа, че Яндекс има много преимущества. Прост интерфейс, много детайли, винаги актуални. Не съм видял някой да ползва Google или Waze в Русия. Още едно правило, което е интересно за Русия. Ограничението тук в момента е 110, но полицията допуска 20 км интервал, 20 км гратис, 20 км свръх, с които те не изпращат глоби, не глобяват. Така че ако е 110, всеки съответно кара, шофира с 130. Това е абсолютно навсякъде така, за всякакъв тип пътища, магистрали, обикновени пътища, навсякъде е така. Плюс 20 км толеранс. Даже аз в центъра, когато съм с колата, поставям там темпомата на 80. В центъра е разрешено 60 км в час, аз слагам на 80. И не се притеснявам, че някъде нещо ще наруша повече с 1 км. Когато получаваш глоба обаче, ако си карал с 81, а ограничението е 60, то глобата е за 21 км над разрешената скорост, а не за 1 км.
Така работи тук системата. И сега тук Яндекс навигатора дава целият път в рамките на 4 км червен задръстване, но както виждате, аз се движа съвсем нормално между редовете. Трябва да се внимава, разбира се. Често съм виждал мотоциклетисти, които един се включва от една лента в друга, не гледа, че има друг мотоциклетист, който идва отзад между редовете и се получава проблем. Другия проблем, разбира се, е когато самите автомобили се престрояват. Сега няколко думи по въпроса за таксиметровия превоз. Основният превозвач тук е Яндекс. Има така наречените такси паркове. Това са как работи тук тази схема, т.е. някой е купил коли, зарегистрира ги в Яндекс, дава ги под наем на шофьори. Шофьора взима колата всеки ден, съответно плаща някаква рента за тая кола и плаща на Яндекс там проценти, които той взима за всеки един превоз. Яндекс имат интересен алгоритъм за това как работи цената на ценообразуването на всяко едно пътуване. Има много фактори, които влияят на колко е задръстен центъра, има ли дъжд, има ли сняг, какво е разстоянието. Има ситуации, в които за едно и също разстояние може да платиш 1200 рубли, в друга ситуация може да платиш 3000 и 5000 рубли. Разстоянието е едно и също. Имат според мен сложен алгоритъм, по който това се изчислява. Говорих с един таксиметр шофьор, просто се разговорихме, аз отива да си взимам колата от сервис. И той сподели, че алгоритмът така работи, че не можеш да изкараш повече от 12 000 рубли на ден. Сигурно и това се отчита по някакъв начин в тяхната логика за изчисляване на цената. Има няколко типа тарифи. Най-простата тарифа, в която идват таксита от порядъка на Volkswagen Polo, по-старички, по-неподдържани, без някакви допълнителни екстри. Там може и климатик, например, да не работи. Но после има още някаква тарифа, следва комфорт плюс и нататък има тарифи като бизнес, луксозна тарифа. В най-луксозната тарифа идват автомобили без обозначителни знаци за такси, като BMW 7 серия, Maybach, Mercedes и така нататък. За мен оптималният вариант е Comfort Plus и това е, което ние ползваме с моята съпруга. Оптимална цена, качество, комфорт и почти навсякъде ползваме Comfort Plus. Отново поръчваш както в България чрез приложение, плащаш през приложението, там се трупат също някакви точки, може да ги използваш в бъдеще.
взето нищо по-интересно от това, което вече се използва навсякъде. Навсякъде има перфектна разметка по руски, на руски или маркировка. Изтрива се, разбира се, през зимата, но пролета в края на март започва едно голямо чистане в Москва и включително освежават навсякъде маркировката. Перфектна маркировка навсякъде, нямам абсолютно никакви забележки. Безпилотни автомобили могат да се движат съвсем спокойно, отчитайки маркировката. Маркировката се спазва в голямата си част от случаите. Там, където е забранено за автомобили, със сигурност има камера и глобите идват много бързо. Сега, по отношение на камерите в Москва, много камери навсякъде, най-различни видове. Се започне от най-обикновените камери, които следят скорост, и се стигне до камери, които следят дали си спрял на стоп линията на някакво кръстовище. Скоро, преди 5-6 месеца, четах, че вече има камери, които засичат дали говориш по телефона. Така, камерите засичат най-различни нарушения и глобите идват в много приложения, които те ползват. Съответно можеш да платиш глобата си много бързо. Ако си направил нарушение, то информация за него идва при теб буквално след около 3-4 дни. Плащаш, има някакъв процент, който те ти дават отново толеранс, ако платиш по-рано в рамките на 10 дни. Така че това е измислено, да мотивират по някакъв начин хората да си плащат глобите. А как се следи неправилното паркиране? В Москва има много зони за паркиране. Цените започват от много ниски цени, от порядъка на 40 рубли и стигат до около, мисля, че вече 800 рубли в центъра. Тоест не е като в България, само две зони за сега, една синя, една зелена, а тук са много. Всяка зона, извинявам се, си има цена. Как се плаща? С приложение отново. По GPS програмата те засича в коя зона си. Ако не ти работи GPS-а, тъй като в центъра той не работи, то можеш да избереш в коя зона си. Тя е написана на самите информационни табели и просто плащаш за 1 час. Ако се окаже, че искаш да останеш повече, не е никакъв проблем, просто си доплащаш отново през приложението, колата си стои там, не е необходимо да я местиш или нещо да правиш. Ако обаче си тръгнеш по-рано от 1 час, например, за часа, за който си заплатил, то програмата ти връща пари обратно. Това е много интересно и според мен е доста честно, за да не се получава такива неща, че си заплатил за 1 час, стоиш 10 минути, но това е положението. Парите вече са ти взети. Тук така ще се опитам да се промуша.
Повече не може. Глобите за неправилно паркиране са най-солидните в Москва. Започват от 5000 рубли. И как се проверява, че си неправилно паркирал? Има и такива коли. На капака са с голямо количество камери, насочени под най-различен ъгъл. Идеята е да снимат номера на колата и те просто обикалят в някакъв район, снимат автоматично и засичат, ако седиш повече време на някакъв паркинг или съответно не си платил за паркиране. Отново глобата идва в приложението ти, което ползваш, снимка, отстъпка ако платиш по-рано и така нататък.